Уважаеми дами и господа, имам честта и удоволствието да ви приветствам с добре дошли на тази научна сесия, посветена на един юбилей 150 години от излизането на първия брой на вестник Зорница и няколко месеца повече от основаването на Българското евангелско дружество, БЕД съкратено. Аз съм доцент Тодор Велчев от Физическия факултет на Софийския университет, но съм натоварен с отговорността да бъда модератор на днешния форум. Разбира се, не в тази роля, а като член на редколегията на вестник Зорница и представител на съорганизаторите от гражданско сдружение Харта. Век и половина не изглежда твърде дълъг период на фона на многовековната история на България, но последните 150 години, от 1876 година до сега, имат огромно значение за културното развитие на страната. И тъкмо такива теми ни предстои да разглеждаме днес. Добре известно е, че издаването на Зорница и основаването на Българското евангелско дружество са важна част от обществената дейност на ранните протестанти в България. Значението на тези събития обаче надхвърлят ясно религиозните рамки, защото става дума за два феномена в новобългарската духовна култура, които са дали своя значим принос към цялостния подем през Възраждането. Тази удивителна епоха, увенчана с новото появяване на България на картата на Европа и с завръщането ни в лоното на европейската цивилизация. А сетне, след освобождението, през турбулентните години до установяването на комунистическата диктатура, вестник Зорница и БЕД се превръщат във важни фактори в развитието на българското общество, и то, трябва да кажем, не само на попрището на духовната просвета. Днес ще се опитаме да осмислим ролята на Зорница и на БЕД през погледа на нашите лектори, историци и богослови. На всички тях изказвам сърдечна благодарност за съгласието им да участват в тази научна сесия и да отделят от ценното си време, за да подготвят своите доклади. Преди да започнем, ще дам думата за кратко поздравление на представител на дирекцията на вероизповеданията към Министерския съвет. Заповядайте. Благодаря ви. Уважаеми организатори, докладчици и гости, от името на дирекция вероизповедание на Министерския съвет на Република България поднасям искрен поздрав по случай тържественото отбелязване на 150 годишния юбилей на Българското евангелско дружество и вестник Зорница. Преди 150 години Българското евангелско дружество се роди не само като общност, а като глас, който проповядваше, печаташе и издаваше, учеше и разпространяваше. Думите му влизаха в домове, пътуваха по градове и села, а книгите му не умираха с хартията, а се просмукаха в езика, в мисълта, в начина, по който човек търси Бога. От този мисионерски устрем за разпространение на Божието Слово се ражда и вестник Зорница. Не като обикновено издание, а като жив и неподкупен свидетел на историческото битие на евангелската общност в България, съхранил във времето нейната памет, духовна идентичност и обществено присъствие. И докато пазеше духовната история на общността, Зорница записваше историята на цял един народ. В продължение на век и половина, вестникът е летопис и на съдбовните мигове на българския народ. От отзвуците на Априлското въстание и дипломатическите перипетии на Цариградската конференция до съвремието ни. Неспокойно, търсещо, все така нуждаещо се от слово. Именно това превръща вестника в незаменим и безценен извор не само за изследователя на евангелското движение в България, но и за всеки, който се стреми да вникне в дълбините на българското възраждане и в сложния процес на изграждане и утвърждаване на българската държавност. Провеждането на тази научна сесия е едно от най-значимите средища на българската просвета и образование, Софийския университет Свети Климент Охридски, което не е само достоен, но и дълбоко символичен жест.
на почет към 150 годишната история на Българското евангелско дружество и неговото издание Вестник Зорница. История, която принадлежи на духовно-културното наследство на България. Пожелаваме на участниците ползотворни дискусии, а на Българското евангелско дружество и Вестник Зорница благословени години, служба на истината, диалога и общото благо. Дирекция вероизповедание на Министерски съвет.